Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с VR. Преди да се превърнем в робот, който ще чупи и не знам какво друго ще прави, искам и вие така да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зрите всеки ден. Също така за хората, които все още не са гледали влога от Англия, линк към него ще може да откриете долу в описанието, защото той е качен в влог канала. Също така, ако не го знаете, може да се абонирате и за него. А сега, започваме! Така, време е да преминем в един друг свят. Уху! Майко мила! Мога да оголемя и да смалявам света с тези тук стрелки. Я да огледаме какво имаме насам. Кой град? Този тук е с чук. Как мога да го хвана или да го пусна? Хе? То ги кара подред. Добре. Мале, ръката ми влезе в главата. Здравей, прекрасен град. Ти ще бъдеш унищожен. И първото нещо, което ще хвана, е тази сграда. И... Мога ли да хвана кола? Чакайте. Тия хора се разпищяха. Искам да хвана кола. Или полицейска кола. Ела. Оп. Опасявам се, че толкова малки неща не мога да хващам. Нищо да е, сграда. Другата ръка я счупих. Уй! Бам! Стой! Исках да се опитам да й ударя един юмрук, ама не се получи. Така, хващам тая, чакай, с лявата ръка хващам. Хвърлям. Аре не, ама по-нависоко. Направо я пръснах, така. Нов рекорд. Минал съм нивото по принцип. И мога да изляза. Ама, още не съм стигнал до нито високите сгради. Бам! Въй, съжалявам много хора, ама... Ще останете без работа. Въй, тоя кран. Не, счупи се! Аз искам да го хвана просто. Добре, както иде. Бам! Менте! Пълно менте! Какво да кажа? Чакайте малко. Уху! Това е като ракета. Добре де, не го изтирах чак толкова. Самолет! Много е високо. Или аз съм нисък. Добре. Хващаме тази висока сграда най-долу и в другата. Майко мила, кълцай го. Така, изчезва от тука. Колко точки? Той заобщо трупат ли ми се? Не, то повече точки не ми се трупат. Ми добре, да преминаваме нататък. Пише да я задържа. Добре? Чакайте. Като стисна... Ех, не мога да си вкарам пръстчето тука. Отворихме туй! Хо-хо! Добре. Имаме 2 минути. Уля-ля! Това е брутално! Ха-ха! А мога ли да оцеля онова там гигантското? Леле, къде го фърлих? Чакай. Ох, това се пръсна. Аре-не! Бум! Май го оцелих! Много е далече, много далече. Така. Има ли някъде... Самолет! Дава точки! Добре, да целиме самолетчетата. Къде? Ето го! Бам! Айде! Най-добрия! Това е много голямо. Чупи ме. Не мога да оцеля голямата сграда. По-ниско трябва да го хвърля, по-ниско. О, съборих я. Самолет. Не стана работата. Кое, мога ли да хвана? Не. Добре. Всъщност това нещо изстрелва, така че мога просто да пусна 52 секунди. Бам! Това е много малко. Бам! Трябва ми голяма сграда. Бам!
Хо-хо-хо! Направо ги съсипах. Не мога да стигна до там. Колко? 30 секунди. Къде отидох, бе? Тази сграда не мога да я хвана. Ам! Бързо! Рушим! Не го оцелих. 20! Леко го побутнах. Щупено! Добре. 10 000 точки. Самолетчета. Не виждам. Еми, освен тия тук, и друго. Оу! Това избухна. Добре, 12 000 и край. Толкова, 12 700. Аз в момента обаче не знам къде се намирам. Добре, така е една идея по-добре. Единственото, което не ми харесва в играта, е, че не ми позволява да се въртя свободно. Излизам ли? Само и не излизам. Така. Между другото, някога си аз съм я играл тая игра. Обаче не знам кога. Кое остана сега? Този тук град. Скачаме! И е време да разрушаваме. Така, минута и 30. Добре. Чакайте да погледнем. Приготвяме се. И започваме. Този самолет не го оцелих. Демит. И този самолет не го оцелих. Коли не мога да хващам. Добре, ще побързам. А там ще ми даде бонус точки! Въй, как гръмна тези големите сгради. Трябва да отида до тях. Да хвана тази. И е така страничка. Добре, това не се получи като хората. Там. Хващам тази. Върнам я на сам. Самолетче. Това тук ще гръмне. Уху! Добре, разчистим всичко. И това ще гърми. Не стана както го планирах, ама добре. Самолет, самолет, самолет! Стой, стой! Ей, пропуснах! Така. Качим на това високото. Това мога да го пръсна. Това се щупи. Пак ти ментето. Колко имаме? 12 000 точки. Тия самолети са много трудни за оцелване. Това ще гърми. Еми не гръмна като хората. Гърми, бе! Пръсна глама. Те някои се чупят директно. Не мога да разбера защо. Не се чупете, бе! Нямам време! Едно, нула. 13885. Еми, добре. Нека се примирим с този резултат. Охо, здравей, брата. Искам друго оръжие. Това си стрелването не е чак толкова смашващо. Искам аз да го тряскам. Сега останах тук, като тук съм само с ръце. И имам 2 минути. Добре, маняк. Така. Захващаме. Ая! Ох, тук съм обаче твърде близо до... Така. Не го оцелих. Аре бе. Е так, къща трябва да оцеля. Е, няма що. С ръце за време направо си изложих. Няма да коментирам. Трябва да си активирам и другата станция обаче. Гледайте са, нещо бъгна. Оп, аре не. Само едната станция не ме засича. Тази голямата сграда. Ела тук. Така. Давайте по тия бързо, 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 каквото има, хващам и хвърлям. Добре, че ги оцелвам обаче. Тук ще се изложа много те... Микрофона! Определено пространството в стаята ми е много малко и... Не е никак лесно да се играят такива игри, в които трябва да се троши, да се правят някакви по-готини движения.
И да, пак казвам, трябва да си сложа и другата станция, защото като се завъртя малко по-така и тази тук ме губи. Е, вижте, ръката ми замръзна. Толкова сбеш. Трябва ми инструмент. Като ето това нещо. Торнадо мейкър. Охо! Ей, сега пръснахме. Уху! Така. Давай, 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 насам, насам. Торнадо! Завърти го! Охо! Въй! Пръскам! Пръскам! Право към това! Голямата сграда! Мама мия! Има и Виенско колело! Добре, отиваме до Виенското колело. Къде отиде? Всъщност трябва да застана някъде от тук. И ето... Така. Тук запомням торналото. Върлям някакви неща нататъка. Завъртам го колкото мога повече. Това изглежда грешно. И пускам! Отиди натам! Натам! Всъщност то мога да пускам май по няколко торналото наведнъж, не знам. Ех, не стигна точно до там, където исках, но добре. 20 секунди. Трябва да съм по-бърз. Много се бавя. Това чупи на тия работи. Това го взривих. Пускам за това нещо и насочвам натам към тази висока сграда. Сега натам. Давай, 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 давай. Бързо, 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 бързо. Натам, натам, натам. Още, още, ляво, ляво, ляво. Добре. 3 секунди. Еми 16 000 точки. Мисля, че... Всички високи сгради ги пропастих. Без тази там, да ама... Имаме още едно ниво на торнадото. Охо! Тука как съм потъгал! Как съм потъгал! Ей сега гледайте какво го правя. Пускам директно и мръсна газ напред. Мръсна газ. Ето така. Давай, давай, давай. През моста надясно. Зави! Добре, добре, супер контрол го направих. Образувам директно ново и го пускам да вилне. Давай, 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 давай. Е, натам да гръмне. Ооо! Удри! Давай, надясно, надясно! Това не стана. 11 секунди. Това трябва да е много бързо. Дай, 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 дай. Тая сграда. Ляво! Ляво! Добре! Идеално! 8005 точки! 8505 точки! Добре съм. Ох. И вече имаме ново нещо, което обаче ще бъде оставено за следващият път, съответно ако желаете да има изобщо клип на тази игра. А за да го покажете, знаете какво трябва да направите. Да смашнете тежко лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!